Независимо дали сте автор или потребител, трябва да имате регистрация в страницата, за да може да направите поръчка. След като вече сте в профила си, от книжарница си избирате книга, която да поръчате. Това може да стане в печатна или електронна версия, ако книгата е издадена и в двете версии. Трябва да натиснете "Купувам" и така тя се добавя в количка. За да си поръчате още книги, натискате "Продължи да пазаруваш". Страницата автоматично ви връща в профила на избраната книга. Там се виждат останалите издадени книги от същия автор. Ако желаете да поръчате книга на друг автор, се връщате в книжарница и си избирате друга книга, която може да купите. Ако сте решили, че няма да поръчате някоя от избраните книги, можете да изтриете, натискайки върху кошчето. След като сте решили да поръчате, продължавате със следваща стъпка и виждате вашите данни за поръчката. Следваща стъпка е адрес на доставка. Можете да изберете до офис на Еконт, до адрес или до наш офис. След като въведете желания адрес, с натискане на "Добави" се отразява към поръчката. При следващата поръчка може да добавите друг адрес. Продължавате със следваща стъпка, където трябва да си изберете начин на плащане – ePay, Еконт или по банков път. Докато не получите имейл за промяна в статуса на поръчката, може да я изтриете или да правите промени по нея. Към поръчката може да ни изпратите съобщение, ако имате някакви проблеми.